Така, ние сме тук и сега да гледаме какво ще научат сега. На Инсендио нещо такова чух. Инсендио май беше по-лесна така. Ох, Боже. Много добър символ. Много добър символ. Няма да е много точен, стопора. Инсендио! Вече имаме 100. Няма съм много точен. 100%. Е, добре, бе. Е, поне 15. Ако ги вземем, пак ще е добре. Мисля, още 20 пъти, ако го очертая, това ще го запомня на Изус. Ух, сега е последния. Сега е последното. Ако успея с четвъртото. Добре, ще опитаме. Но няма сме много точни. Предупреждавам. Оле-лей. Казах, че няма да бъда много точен. Предупредихте, мадам Спарал. Три точки са добре. Е ли така? Така е. Now it's time for the incendio challenge. Through the doors, Mr. Potter. I'll watch you from the balcony. Балкона. Не сте ли много така? Those are spiky bushes. You may cast incendio on them, but step back to avoid their needles. Ouch. Ми той защо се навря в тях? Ще видим колко действа. Има ли смисъл след като... Да. Има смисъл, защото там няма често. За чест, вижте какво става. Сега ще има бобчета само. Какво ви казах? Е там, оня чест, пак ще има същото. Да се опитвам ли да ги взимам повечето? Ай, ще ги събира. Ай. Това е упражнение се пак, какво? Така, 5 минути вече.
Така, сега вече следват да минаваме през вратата. Една звездичка. Сега това толкова ли беше нужно? Сега стълбите долу. 100% са там. Ето ги. Тези растения да атакуват, а? А, учим сега. Това са пикси. Струваше си да дойде за една звездичка. Да. Айде. Трябваше да продължа долу всъщност, а не тука. Знаете ли какво? Първо ще ида додолу да там да мина и след това ще се... Тук ще се върна. Ато вижте, тук има стъпалца, които ме водят долу. А там имам книги. В смисъл имам звездичка. Карта с магиосник. Е, ще я взема. Аз май, че имам вече. Така. Що за място, човек? Под земя, дървета, рекичка и бюро. Стабилно е. Подземно такова. Вече имам 3 звезди, мисля да видим. Как беше с тап... Не, аз с ескейп. Не, тук звездите. Ах, че я статирам 15. Мисля с 25 точки ме водят. Няма значение, бе. Аз ще ги оправя тия следирин. Аз съм много по-добро от тях. Сега тук трябва да следам стрелките. И изсъхна направо. Мирен. Нищо не стана. Или пък майче стана. Там е, че имаш още една звезда. Добре, стига толкова.
Не, не, ми се гъзи, бе. Сега, ако ме питате какво трябва да се прави тук, ще ви кажа. Тук има напояваща система, която трябва да се включи. Я не мога да се изкашам като хората, приятели. Да, я знам защо така стана, но... Е, така те ще се напояват. Според логиката на играта, да. Не според моето. Така е измислено. 5 звезди. Невъзможно е само 5. Окей, трябва да има още 3 звезди някъде. Добре, поправи се. Сега тук трябва да сме много внимателни. Така. Не, повече бамбончета. Сега това какво трябва ще се прави всъщност? Добре, знам. Разбрах вече какво трябва да се прави. Така... Дека ми е жабата, бе. Света, не ми трябва жаба. Защо... Сетио!
Едва ли съм насам, но май да. Ах, тази оранжерия, Джейк. И сега, ако е някой бунак, би веднага слезнал долу, но тук всъщност има звезда и чест. Така че, никога не го правете това. Опа. Яве, яре, бе. А, така. И сега минаваме, уважаеми зрители. Добре, това вече много по-елементарно става. И сега, ако бързате се махате от тук, не дейте, защото и тук имаше звезда. Някъде. Мисля, че имаше звезда. По-скоро често само беше, да. Извинявам се, подведох вас с честа и магиосника. Е, там е звездата всъщност. Има още малко време, докато сложим край на епизода. Няма значение, че падна. Така, вече минаваме. И съм събрал 8 звезди. Мисля, аз това го правя с лекота вече. Мелоди, аз това го правя с лекота. В смисъл, толкова съм бърз, че не се усеща как. Само минавам и ги бия. Петнадесет точки, 100%. О, 20 точки. Давай. Втори урок полетени. Сега, след като вече завърши, следери имат повече от 5, ай стига, той е невъзможно, е, приятели. Кажете ми, той как е възможно? И така, аз смятам да спирам епизода до тук и ще се видим в следващия епизод, уважаеми зрители.